Здравейте, с новините по света и у нас. Километрична опашка от камиони на гръцката граница, след като влошеното време наложи затварянето й. Снощи гръцките власти са започнали да пропускат тежкотоварни автомобили, но в 4 часа сутринта движението отново е преустановено. Много шофьори нощуваха в камионите си при минусови температури. В момента опашката от Тирове е около 3 км. Отворен е пътят за превозни средства, влизащи в България. Граничните пунктове Капитан Петко Войвода и Илинден Екзохи остават затворени, като на Илинден движението е забранено за всякакви моторни превозни средства. По информация на Агенция Пътна инфраструктура, републиканската мрежа е проходима при зимни условия. Имахме критични точки. Онзи ден автомагистрала Тракия. Тук на Струма ситуацията беше изключително усложнена заради ледения дъжд, но пак казвам, към момента успяхме да се справим с адекватното осигуряване на проходимост. В момента има ограничения за автомобили над 12 тона за проходите в Смолян, Превала, Печинско и Рожен. Всички други проходи са проходими, но апелирам наистина съобразена скорост. Разследване трябва да установи кой носи отговорност за смъртта на 16-годишното момче в София. Инцидентът стана на оживения столичен булевард Иван Гешов на пешеходна пътека. Токов удар отне живота на детето, след като то е стъпило на шахта, под която е имало необезопасен кабел. От столичната община заявиха, че шахтите трябва да се стопанисват от електроразпределителното дружество. А те от своя страна твърдят, че точно тази шахта не е тяхна отговорност. Третата страна е болница Свети Иван Рилски. Те също отказват да имат нещо общо. Заместник кмета на район Триадица Христо Вълчанов каза за БНТ, че в София има много опасни шахти и е нужно електроразпределителните дружества да ги проверяват по-често. За трагичния случай с тази шахта разследването работи и по версия за злонамерени действия. Не мога да соча никой с пръст. Кабела води до обект, който се намира на територията на болницата. От болницата, трябва да кажем, пък отричат категорично този инцидент да има нещо общо с болницата. Той реално няма общо с болницата. Имат си ползвател, който е на тази будка. Пак казвам, не значи, че и наймателя на тази будка непременно го е направил. Има си органи реда, те трябва да направят разследване и да стигнат до някакъв извод. Учениците в малките населени места се връщат в клас. Заповед министъра на здравеопазването професор Костадин Ангелов разрешава провеждането на присъствени учебни занятия за всички ученици от 5 до 12 клас в паралелки, които са единствени в съответния клас на училището. Занятията ще се провеждат при спазване на всички противоепидемични мерки. Ръководството на всяко училище ще може да прецени дали днес или утре децата да се върнат в клас. 163 са новите случаи на коронавирус в страната през изминалото денонощие, сочат последните данни на единия информационен портал. Положителните проби са близо 9% от направените общо 1852 теста. Починали са 16 души, а са излекувани 327. Общо 3425 пациенти с коронавирус остават в болници, от които 301 в интензивни отделения. Общият брой на поставените дози ваксини у нас е 75388, за денонощието са 68. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, в мобилното ни приложение, последвайте ни в социалните мрежи, а за синоптичната обстановка информация ще получите сега от Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. До сряда ще остане много студено, особено в сутрешните часове, но след това ще започне постепенно затопляне. Облачността в близките дни ще бъде променлива с вероятност за слаби превалявания във вторник и в четвъртък. Днес облачността ще е променлива в много райони, намаляваща до слънчево. Ще духа слаб до умерен северозападен вятър. В по-голямата част от страната максималните температури ще бъдат между 0 и 5 градуса.
Отрицателни ще се задържат температурите само в югозападните райони от страната, където и днес остава в сила предупреждение за ледено време. Опасност от измръзване по високите части на планините и днес. Температурите ще са под минус 20 градуса в комбинация с умерен и силен северен вятър. Много висока остава и опасността от лавини извън ски зоните в курортите. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!